В начало бе Словото, и Словото беше у Бога, и Бог беше Словото. То беше в начало у Бога. Всичко чрез Него стана, и без Него не стана нито едно от онова, което е станало. В Него имаше живот, и животът беше светлината на човеците. И светлината в мрака свети, и мракът я не обзе. Храм Възкресение Христово. Тук три са главно, които живо ни разказват най-великата и славна тайна в историята на света. Тайната на изкуплението на човешкият род. Голгота, хълмът, на който Господ претърпя разпятие и кръстна смърт. Камъкът на помазанието, където тялото Господне бе помазано и приготвено за погребение. И гроб Господен, където Господ бе положен мъртъв и гробът запечатан. И в третия ден възкръсна, без печата да наруши. По велика милост и за спасение на човешкият род, Бог поиска и стана и човек, без да престава да бъде Бог. Допусна да бъде съден от човеци грешници и като човек страда, бе разпнат и претърпя смърт кръстна. Така сам себе си принесе в жертва за изкупление на човешкият род, отпаднал чрез грях от Бога. Ето агнецът Божий, който взима върху си греха на света. Има две реалности – абсолютна и относителна. Абсолютът Бог е вечен. Той създаде творенията, които са относителни. Той постави закони на реалностите. Физически закони за материята, биологични закони за живата природа. Наред с тях закони на духа, психологични, нравствени, те са за личността. Те превишават другите. В тях и законът на свободната воля. Тварите, създадени да се развиват по физичните и биологични закони, правят заложеното в тях по закон. На личността Бог даде разум и свободна воля. От чудо на безумието, по свободна воля човечеството в Адама се е осъдило на вечна смърт. От тогава всяка човешка душа след смъртта си неизменно отива в ада, в мрак, подвластна на опълчилия се против Бога богопротивен дух, враг на светлината и баща на лъжата, на смъртта, на мрака. За да изведе човешките души от адовите тъмници, Бог сам стана и човек и претърпя смърт кръстна. Той абсолютният живот, той самосъщата светлина, след нас заблудените овце се устреми в ада, в смъртта, в мрака, за да подири и спаси погиналото. Цялото творение, небето и земята се разтресе от смъртта на Богочовека. Бог е самосъщият живот и светлина, а опълчилият се против него дух роди смърт. Но смъртта няма реално битие, както и мракът е отсъствие на светлина. И най-малката свещичка свети безкрайно далеч в мрака. Веднъж в историята на човечеството се води страшната битка между абсолютният живот и смъртта. Смъртта се опита да го погълне, но невъзможно беше да го удържи. Той, абсолютната светлина и огън всепояждащ, със сила и слава божествена се устреми, прониза до дъно адовите тъмници и изпълни всичко с самосъщата си светлина и освободи човешкия род от оковите на смъртта. На третия ден възкръсна и Исус Христос победи. И светлината в мрака свети, и мракът я не обзе. Във Ветхия завет Бог изпращал чудесен огън на еврейския първосвещеник за свидетелство на народите, че това е едната истинна вяра. След идването на Христа и изкуплението, чудесният огън слиза всяка година на Възкресение Христово и само при православните.
Ето колоната, която Бог процепил и дал огъня на православният патриарх, когато еретиците монофизити с подкуп на властите изпъдили православните от Божий гроб. Боже, благодаря ти, че не си ме направил безбожник. Боже, благодаря ти, че не си ме направил католик, протестант, монофизит или друг някой отстъпник, еретик или сектант, а си ме родил, Господи, в нелицемерното изповедание на светата православна вяра. Много милостиви, Боже мой, радост е моя, надеждо моя, живот е мой, слава Тебе и помилуй ме грешния. За мъдрия най-голямото доказателство за истината на Христовото възкресение е самият факт, че аз слабият грешен човек го казвам това. Христос воскресе! Ако да не бе то истина, тогава и князът на този свят не би ми позволил да му се присмея така. Христос воскресе! Де ти е смърте жилото, де ти е аде победата? Христос воскресе! Тържество на живота! Христос воскресе!